Огромно дърво вече 5 години нанася щети на жилищна кооперация на улица Драган Цанков в Русе. Най-потърпевши живеещия на последния етаж Мирослав Дердерян. От 2009 той подава жалби в общината, тъй като корените на дървото прораснали в мазите и спукали канализационна тръба. Освен това, заради надигнатите плочи на тротуара, дъждовната вода се стичала в основите на сградата. Проблема ми е с това дърво, голямото, което ми е нанесло щети на канализацията, на отходните тръби от баните на кооперацията, в която живея. Следствие на което съм направил ремонт за моя сметка. И следващият проблем, който ми е създал това дърво, е на покрива от паднали клони, счупени. Бяха се начупили керамидите, също влизат в комините и в улуците. Листа и части от клони. Вследствие на което всяка година нашата кооперация поема почистването на целия покрив за наша сметка. От 2010 има становище на общината, но то не е изпълнено. В становището е написано, че трябва да се съкрати короната на дървото под нивото на покривната конструкция. Но това нещо от 2010 година насам не е извършено. Последната жалба в общината е от ноември миналата година. Преди 20-тина дни короната на дървото била малко по-окастрена. Живущите в блока се надяват на пролет да се извърши по-ефективна санитарна сеч, за да се реши проблема.